Уважаеми господин председател, дами и господа народни представители, уважаема госпожо министър. Собствениците на имоти в град Дългопол не могат да продават и извършват подялба на наследствените си имоти, защото нямат план за земеразделяне. Направеният план е бил оспорван в съда и не е могъл да влезе в сила. Договори за отдаване под наем в подобен случай може да се сключват само за една година. Липсата на план за земеразделяне засяга около 2500 собственици на земи. Правителството на Пламен Орешарски стартира действия за влизане в сила на план за земеразделяне на землището на град Дългопол. На какъв етап е процедурата? Според вас, кога ще бъде финализиран процеса и жителите на града ще имат влязъл в сила план за земеразделяне? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Янков. Заповядайте за отговор, госпожо министър. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Янков. Министърът на земеделието и храните е одобрил доклад от 23 април 2014 година, въз основа на който областната дирекция земеделие град Варна и общинската служба по земеделие град Провадия са извършили и докладвали в Министерството на земеделието и храните за наличието и състоянието на съхраняваните материали и данни, имащи отношение към плана за земеразделяне за землището на град Дългопол, именно първо. Цифрови и графични данни и писмени документи послужили за изработването на предходните проекти на планове за земеразделяне на землището на град Дългопол. Подготвени са изходни данни и статистика по вид заявители, площ, декара и вид граници на подадените заявления от бивши собственици и техните наследници за възстановяване на собственост по закона за собствеността и ползването на земеделските земи за землището на град Дългопол посредством специализиран програмен продукт. Извършена е проверка на определените с протокол номер 3 от 16 декември 1993 година граници на територията по член 18г от правилник за прилагане на закона за собствеността и ползването на земеделските земи за землището на град Дългопол, от която е установено съответствие на същите към настоящия момент. Установено е, че голяма част от наличната документация може след проверка и актуализация да послужи като база за изработване на плана за земеразделяне. В момента се изготвя техническо задание, което определя вида и обема на дейностите по изработване на плана за земеразделяне. След одобрението му от мен като министър на земеделието и храните ще се възложи неговото изпълнение. С техническото задание се определят параметрите на проекта на плана, който се обявява в Държавен вестник със срок, в който заинтересованите лица могат да подават възражения. Възраженията се разглеждат и одобряват или отхвърлят от определената с административен акт приемателна комисия. Приетите възражения се отразяват допълнително в проекта, следва ново приемане и обявяване на одобрения план. Параметрите на техническото задание включват изработване на баланс на територията за плана за земеразделяне съгласно предоставените от Общинската служба по земеделие град Провадия актуални данни, проучване на издадените решения по член 18 ж алинея 1 и алинея 2 от правилника за прилагане на закона за собствеността и ползването на земеделските земи, провеждане на анкета за установяване на актуалното състояние и местоположение на имотите по собственици, подготовка на становище от изпълнителя за подробна организация на техническите дейности при изработване на проекта, изработване на предварителен идеен проект, създаване на цифров модел на проекта и придружаващите го списъци и баланси. Дейностите се извършват от правоспособните лица по смисъла на закона за кадастъра и имотния регистър по договор с Министерството на земеделието и храните. Тъй като обемът на дейностите засяга значителни площи земеделски земи на 30 000 декара, нужните средства ще се планират в бюджета на Министерството на земеделието и храните през 2015 година. Господин Янков, уверявам ви, че Министерството на земеделието и храните ще направи необходимото за приключване на дейностите по изготвяне на плана за земеразделяне за землището в град Дългопол през следващата 2015 година. Заповядайте, господин Янков, за реплика. Уважаеми господин председател, колеги, уважаема госпожо министър, благодаря ви, че от името на ведомството, което ръководите, сте включили в бюджета на следващата година средства за мероприятията, които са необходими. В рамките на следващата година жителите на Дългопол ще очакват включително и ваше посещение, за да могат свободно да споделят с вас проблемите, които са имали при предходната процедура, за да може вашите експерти, тези, които са ви подчинени,
максимално чисто да свършат работата си, за да няма обжалване на новия план за земеразделяне и той да влезе в сила. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Янков. За дуплика, заповядайте, госпожо министър. Уважаеми господин Янков, ще отговоря на така вашата молба или покана да се срещна с жителите на Дългопол. Дори в краткия ме престой до сега като министър, продължавам да се срещам с земеделски производители от различни райони и е факт, че така проблемите на терен се открояват много по-ясно и по-лесно, така че след нова година, когато ако искате да се включим в процеса по изготвяне на техническото задание да бъдем отворени към съответни промени, няма проблем да организираме една такава среща с жителите. Благодаря ви, госпожо министър. Преминаваме към следващ въпрос. Той е от народните представители Даниела Савеклиева и Георги Андонов относно контрола по управление на горски фонд, собственост